Господня е земята и всичко, що има в нея. Вселената и тези, които живеят в нея, защото Той я основал върху моретата и затвърдил върху водите. Кой ще възлезе на хълма Господен и кой ще застане на Неговото свято място? Онзи, който е с чисти ръце и с непорочно сърце, който не е предал на суета душата си и не се е клел на лъжа. Той ще приеме благословение от Господа и правда от Бога на спасението си. Това е поколението на онези, които го дирят, онези, които търсят Твоето лице. Те са Яков. Издигнете порти главите си и бъдете издигнати вие вечни врати. И ще влезе царят на славата. Кой е този цар на славата? Господ могъщият и силният, Господ силният на бой. Издигнете порти главите си и бъдете издигнати вие вечни врати. И ще влезе царят на славата. Кой е този цар на славата? Господ на силите. Той е царят на славата. Амин. Псалм 24.